партньорът ти е студен и критичен към теб. Когато бащата е бил студен или критичен към нас, или майката е била студена, критична, взискателна, ние подсъзнателно търсим и откриваме такъв партньор, защото това ни е познато. Той ти изневери. А когато ти изневери на себе си. Партньорите са наше огледало и обикновено те отразяват онова, което ние вътре култивираме в себе си. Когато ние изневеряваме на себе си, партньора изневерява на нас. Когато ние вътрешно наказваме себе си, партньора наказва нас. Когато ние вътрешно обиждаме себе си, партньора обижда нас. Изневеряваш на себе си, когато изневеряваш на женската си нежна природа. Изневеряваш на себе си, когато потискаш своите желания. Изневеряваш на себе си, когато подценяваш себе си заради някого, заради нещо. Изневеряваш на себе си, когато забравяш, че ти си жена. Наказваш себе си всеки път, когато си в режим трябва, а не искам. Трябва да го направя, но не искам, но го правиш. Не искам да го правя, но го правя. За безплатен предварителен разговор за моята менторска програма за мащабна трансформация. Кандидатствай в линка в биото на този профил.